Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Трансформиращо сумо. Като това видео не беше планирано за днес, но понеже съм изморен, понеже два дни бях в Гърция, ако не сте забелязали от Instagram профилът ми, та за това днес ще гледате него. Преди да започнем обаче, имам две новини. Едната е, че лимитираният мърч, който пуснах този месец, свършва точно след 5 дни. Така че ако някой от вас все още иска да се здобие с него, имате малко време. Втората е, че утре в този канал ще имаме стрим, на който ще играем Brawl Stars с вас. Така че елате утре на стрима, за да разберете какво трябва да направите, за да цъкаме заедно. А ако желаете още трансформиращи сумата, счупете лайк бутона, защото на нас ни се счупиха нервите, докато направим този епизод. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, защото все още 49% от гледащите не са се абонирали. Така че действайте! А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Мерси за АТВ-то, нямаше нужда. За АТВ ли почваш? Триколка. Триколка е толкова. Това добро ли е? Ми моето не е. Монстър, ела да се шибаме. Чакай, аз нямам фазове. Не, това има нитро! Аз се самоубих. Моите клашо няма фарове. Не знаех, че тая кола има буст, брат, и натиснах я и се самоубих. Перфектно начало. Хух, така. Да видим. О, брат. Ще имаме ли късмет сега? Не. Без да натискаме предварително, да не се самоубивам. Аз искам възможно най-бързо да стигна до смяната. Мхм, гей, сега какво ще ти даде? Тюфлек. А, тюфлек ти даде. Гигантозавър. Да, гигантозавър. Как го убиме, брат? Чакай да си взема и на този опис. Не, той иска да се взриви в мен просто, за да ми набие демидж. Нищо ми направи. Аз съм с нещо бързо, но... мъсъл. Чукни ме отзад. Оле, как ме чукна отзад? Много тежко. Мале, мале, мале. Знай кой умря. Мале, как умря? Ванче ме плутна и ме уби. То Нео ли? Мале, аз не мога да го изблъскам. Нео, абсолютно Нео. Абсолютно да, обаче... на мене ми е много зле с това аз, нещо. За какво имам брониран камион, като го местят ванче? Дадох им да ме чукнат отзад и гледай какво стана. Не, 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 да трансформ, трансформ. Горе, маумно, но си, не коме сафари, о, добре, сафари, той е окей. Okay. Само, че ми трябва поправка. Не ме удари. Ще те убият. Кой? Добре, че този тече, а не, мърт си. Мале. Чай да те пусна тебе, да те спекта. Трябва да се поправя много успешно. Няма да ти дадат. То не знам къде има изобщо поправка. Още ли те гони някой? Не, не ме гони. Трансформ? Заведете го вас. Защо се трансформира? Защото искам нещо по-тлъсто. Няма, това буквално беше перфектна кола. Това беше от колите, които трябва да оставиш до края. Защо? Айде. Ей, това отпреде. А защо няма репер? Защо няма репер никъде? Защото всичко е обрано, за тебе има, за тебе има. Удариха, бе. Мале, не мога да те удари преди да стигнеш. Не! Няма! Не те гони, спокойно, естествено, сам си. Оцелях. Добре, нов съм. Отивам да се трансформирам. Да се трансформирам. Да, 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 да. Никой не съм убил, само оцелявам този рунд, но... понякога има и такива моменти. Моля ти се. Едната гума, какво е? Не знам. SK1? Това остани до края става. Не е много леко. Не е най-доброто, но е много добро. Хм, това дюче, дали ще купе гора? Отиви за дюнер, отиви за дюнер, ти си анти-дюнер. Аз съм анти-дюнер, добре, да видим да съм. Буквално си анти-дюнер. Анти-дюнер си. Отивай вишо. Оп! Анти-дюнер! Анти-дюнер, обаче... не е като хората. Удалечи се от него, бягай. Чакай, чакай, да. Той е с рейнбоу ефект. Обича е ултра-мега премиум. То и аз мога да си го включа това. Аз дори не знам как да го направя. Ела тука, дюнер! Чай да се поправя, а той е горе поправката. Ти си на макс, за какво да се поправиш? Ако го ударя челно, кара, обаче... Усещам, давам ти малко късмет, давам ти късмет. Смини, смини, смини. 711. Ще съм рампа. Не, няма да съм. Не си рампа, колата е да само изглежда ми се. Да, обаче ще умра. Бягай, бягай. Виж се, ако беше на състезание, щеше да е чудесно. Ехе, да! Тя е бруталка за състезания. Ох, обаче отивам... ми се парализира главата. Така, еми ще остана с нея до края. Пък да видим.
Дюд ще умря! Едно в едно съм. Въпросът е какво го е убил? Не знам. Не знам, обаче аз имам нитро. Кво да рискувам и с засилка едно в едно или? О, да, това не ми изглежда добре. Ой, това не мога го видя. О, не. Да го гледам него. А, електрическа. А, не, не електрическа, но ускорявката електрическа. По-тежко е, рипси вас. Да, виждам, че е по-тежко. Ще дам всичко от себе си, но май няма да се получи. Той просто е падна сам! Айде! Let's go! Не можа да изманеврира и падна. Без убийство, GG. Е, това е. Браво, Васко, заслужена победа бих казал, абсолютно нищо не направи. Тарададам. Олелей. Олелей, колко много народ. Писна ми, брат. Мале, не мога да си видя колата. Какво ми даде? Окей. Така. Почва. Аз виждам две жертвички, които... Е, така ще си ги убия за статистика. Браво, малко да се удалече от тази битка, защото така... Боц. И сега се махам от тук. Защото съм с много голям бок лук. Блинк, блинк. Това му помогна, повече колкото го прецакам. Не! Шали ме! Бай! Мръдни! Мръдни! Не мога да мръдна! Аз ли, не дори не те виждам къде си. Говоря на теб, леле! Взех дебело нещо. Да, а няма, те лагват аз. Монстър, мръдни се! Идвам да, да те... Да, се да ги скъсаме! Ето първия умрял! Дръж! Ама не ми взимай кило! Помощ! Държате! Целях! Мръдни само да ги убия. Чехълчо! Трябва малко да си помагаме едни на други, за да направим каквото и да е. Чехълчо! Няма да ме пипаш, че ще станеш на... Използвам чехъл! Добре бе, пич! Умря ли? Картинг! What the fuck? Той е под мен! Изчезнаха пред мен, трябва да се... Картингът ме бъгва! Аз се махна от тука, картингът ме бъгва. Той изчезна. Много тъпа я, много тъпа. А те помощ, всички са под мен! Всички са под мен! Всички са под теб, така ли? Не! А! Помощ! Монстър, жив ли си? Не, умрях. Да те шивам! Пай ти умреля! Няма твърде много хора има на тази карта, не мога да се съберем. Добре, отказа се, отказа се. Останем едни до други, осем сме. Мъртви. Осем сме. Отказа се. Защо се отказа? От мен никога не се отказва. Искам от теб да не се отказва. А, не! Чакай. Изпусам, убийте се малко, че на мене ми дойдохте в повече. Гляри са, пак чеха от шоу. А така, браво бе! Пак са и тримата живи. Да, те открито, горе, открито се пазят, май. Пазят се докато не дойде края. Его и то от тяхното. Те са четирима от... Петима са живи открито. Ти си сам срещу петима от едно открито. Майка плаче. Знаеш какво обаче? На да, мене ми трябва какво. Репер. Е, сега, те май ще се гаврят с тебе. Заобикалят те, забелязваш и поправят. Да си тръгват, да си тръгват. А така. Да ви няма. Нео. Пиша ти, бе. Той ми свири, ама... А, един умря. Знаеш какво? Да, то зоната е долу обаче май, ако не се лъжа. Долу, най-долу. Няма повече риперчета. Мъртъв си. Няма. Намери знаеш, добра кола тази. Той намери хубава кола, Джестър зе, няма какво да направиш. Не, ти ме кълнеш! Говоря ти факти, трябва да бъдеш подготвен предварително, за да не щупиш бюрото. Ади монстърен, трябва да ги убием. Ами, верно ли? Чакай, че моето не мога да потегли. Давай колево. Опаля. Нещо не е наред с моето колело, не мога да засиля. И аз получих мотор. Нещо невероятно. Не бях цъкнал контрола, май. Хайде, вау. Веднага трябва да го сменям. Yes. Само наша да не ме отупа, че ще рева. Хора, тоя рунд малко ще покампи, а? Здравей. Чакай, тоя велосипедиста. Да. А, сбута нашия. Санд Кинг! Санд Кинг! Окей, това е добре за теб. Ела, тука! Жълта смрад! Блокирам те, чао. Какво ти направих? Оле, то Саша ме... Ами място, където да мина. И понеже не спря това другия, ме познава как се сутър. Ай, аз ще умра, аз ще умра! Леле, спасих! Сега ще път те бутам, ако си пред мен хищи ми е вече. О, чакай! 6 рунда, нито едно нещо за качване. Невероятно.
Дай то жълтия, бе, жълтия, бе! Ааа, аз трябва да го махна то Sand King. Той става само срещу големи. Срещу малките ме няма. Че са някой ще ме подкоси и съм аут. Така. Леле майко! Аз съм с багерче. Багер ли е това? Това е трактор, Василя. А, таре, трактор. Чакай, че много ми е лошо, много ми е лошо. Помогнете ми. Защо не те бутат? Еми, защото не могат да ме отместят, честно не, казвам. Не, напротив, могат. Могат, трябва да могат. Така, Sentinel. Аз съм бърз, но не съм тежък. Чакай да бягам, то зеления ме преседва нещо. Защо си жив? Защото ми се живее. Няма значение, че ти се живее, защо не са те таргетнали 5 човека и не са тупи. Лозех, репер без искам. Отивам да го сменя. Не съм убил никой май още. Защо ще сменяш Sentinel? Защото ми трябва нещо по-тежко. Ето ти по-тежко. Да, мотор. С 2 тона по-леко по-скоро, но както и да. Виж, жълтите са двама. Тук им взех поправките. Айде, айде! Смени ме на нещо яко. О, не. Моля ти се. Торнадо. Мега яко. Рева! Никой не те преследва, никой не се опитва за теб да отиде. Направо ме побърквате. Ми човек той да дойде, трябва да има жал на хората. Аз да, съм да, никога пълни не има жал. А, той червения май. Ще ще фърли боба. Така. Ай нещо бе! Руинер! Мога да скачам! Дали? Скочи горе! Чакай, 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 искам да пракна. А това не е скачащия руинер. Не е ли? Как бе? Скачащия? А, не, опа. Опа! И почвам да бегам, бате! Да, само дето и той бяга. Чакай, аз ще скоча надолу. Уау, колко си добър, просто бягаш от тях. Що ли го убиеш? Как да го убия? С руинер съм! Да, ай, това е нещо друго. Добре, то с това можеш да ги убиеш вече, не го смени. Не, че можеш да го смениш вече, де. Така. Ти си с най-добрата кола от всички. А не, има един с по-добра. Италия, то ако го говорим. Но това не е по-добро. Чакай, чакай. Проблемът е, че съм само от нашия отбор. Остави горе да се изтрепат. Та ба ще ги оставам, а като съм само от отбора. За тебе идва. Падна. Мале, падна? Не мога да повярвам. Добре. Двама жълти обаче. Единият жълт е далеч. Не! Другият! Другият ми влезе отзад. Не го видях. Да. Помислих си, че червения ще го задържи човек. Какво правеше? Те се биеха двамата. Не. Какво не биеха се? Да те убие тебе. Хубаво са се били. Той спря да се бие, защото те видя, че си ти и трябваше да те убие, защото си Shadow Hex. Няма да остави да спечелиш. Опа! Пак картинг. Добре, мапа горе-долу поне става. Колко часа си нямаме вече тази помия? Час и половина. Няма как да е толкова малко. А, тоя пич се хвърли сам. А, той надолу е такова. Мале, монстър, бях тръгнал за тебе. Айде, а лягай. Съм мале, той оцеля. Ох, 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 ох. Аз съм с хубава кола, но... Опитах се да убия някого човека и не ми се получи. Гере бе, само оцеляват! Все някъде се търкалят и оцеляват. Ето там пич изглежда самотен. Дай да го изшибам. Да. И тука стената го спаси. Знаеш какво аз идвам насам? Ха! Не, взеха репеяра! Е, там има друг, трябва да отида да го взема. Никой не го взема. Монстър, ти да не умря, че му отне, бе! Да. Въй, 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 въй! Сейвнах. Ела. Избяга тос. Тебе, дали ще блъсна? Умрях, защото картата е... пълна идиотчкина. Ми напротив, този мап често казано е доста добър, защото аз доста хора блъснах. Не, има една част, където има една дупа, където не се виждах, ако да си мърдаш камерата и паднах в нея. А, лошо.
Защото се бях килтнул, не си мърдах камерата, с едната ръка си подпирах лицето. А, с другата си карах, спал. Си бях отбегал. Ле, дебел! Дебел! Пич! Как да се боря с тоя, бе? Не съм... Знаеш как ще се боря? Човека, който трябва да питаш как да се бориш. Мушна отзад. Аха. Не дей да се биеш с него, ще те смажа. Ако паднеш под гумата му, си мъртъв. Усетих. То ще го пазя за накрая. Айде бе. Няма. Изчакай. Избягам. Отивам да взема репер аз. Ако не ми го вземат преди това... Не барай! Барна го. 15 човека живи, аз не съм убил никой, защото всеки оцелява на късмет при блъскането ми. Ела бе, кемале! Кемал сойдере! Настигам те. Тука грешен ход. Аз ако бях на място и се трансформирах без дискам. Чата и да ме баннат. Заради това, че го гонах ли? Да. Е, какво да направя, смисъл? Не ми пука. Няма такова. Ако бях на негово място, ще да те напсувам и ако не ми... Ако не ми пукаше за това, че няма да мога да правя клипове, директно просто ще да бъда баннат от остър. Повярвай. 20 пъти ще да ме баннат вече. Да, знам. Само заради това. Чакай. Трансформ? А, няма смисъл да го сменяш, това е добро. Шутаро. Аз как да трансформирам и да взема репер. Обаче сега няма репер и съм с мотор. Мале, за финалната битка ще бъда с мотор. Има репер. Маш, ще успееш да влезеш на време за смяна. Репера няма да изчезне, няма смяната. Да, няма шкафа. Чакай, ще се опитам да спечеля смот... Не! Взеха го. Еми ще ми е много трудно. Ама мотор, виж поне... Аз съм единствения, да, който... О! А това е долу обаче. Да, зоната е долу, така че това, че го бутнаха, не прави много. Бързо, 10 секунди! Нямам време. Имаш. Просто скочи. Кайде пред, направо, браво. Влязох! Да, ти си мъртъв. Какво като си влезе, виж колко гигант. Чакай! Леле, Боже Господи! Леле, битката на титаните! Избийте се! Той е умрял долу. Помощ! Виж, ще оцеля поред до края. Надявам се. Той е умря. Мотор срещу самосвал. Имам това... идея. Имам идея, просто сте си зоната на Макси. Да. И ще се надявам да не ме сгази. Не му дам. Да. Напутай няма, се. Няма, не мога! Не успях. Последният матч беше доста интересен, особено на края, но за жалост не успях да го спечеля. Като цяло късметът ни беше ужасен. За тези почти 20 минути ни отне около 2-3 часа да ги заснемем и беше адски мъчително и изтощаващо. Така че нашата мъка за вашето забавление. Затова щупете лайк бутона, напишете един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и ще се видим утре!